Здравейте! Чувате ли ме? Трябва да ме чувате. Успяхте ли да се събудите? Сега ще се погрижим да може да разказвате нещо повече на тия, които ни се е ставало толкова рано тази сутрин. Днес заедно с вас ще предефинираме представите как се пише рендер. И докато го правим, ще се забавляваме много. Обещавам ви. Повечето от вас най-вероятно не ме познават, затова ще започна с няколко думи за себе си. Казвам се Христо Лесев, имам силна страст към компютърната графика и съм съосновател на DiaDraw, където помагаме на различни девелопери от целия свят да правят много готини приложения за всякакви платформи. Опитваме се да им направим живота по-лесен. Днес ще си говорим за три неща. Ще си говорим за рендери, за плъгин архитектури и за комбиниране на J алгоритми. Преди да започнем, искам да ви попитам колко от вас в залата са писали някакъв рендер. Било за учебни цели, може да отговаряте с дигане на ръка, било за пари. От Chaos Group са доста срамежливи, знам, че и те пишат рендер също. Колко от вас, които вдигнаха ръце, това всъщност е добре. Повече от 50% от аудиторията са писали някакъв рендер. Колко от вас рендера им поддържаше повече от един GI алгоритъм? Пак може с дигане на ръка. Добре. И това го очаквах. Ами, тук започва нашата история. Като пресен първокурсник, млад и зелен, и аз започнах да се пиша някакви Ray Tracer-чета като хоби. И разбира се, ми се прииска те да станат малко по-сложни и малко по-сложни, нали, всеки път като научавам нещо ново, да го прилагам там. И съответно стигнах до глобалното осветяване. Прииска ми се да имплементирам Path Tracing, след него Radiance Map, Photon Map и така нататък. То, апетита идва с имплементацията, общо взето. И... По някое време ми се прииска пък тези алгоритми да мога да ги накарам да работят заедно. Примерно, както прави Virea, както прави Virea и Radiance Map-а да може да използва резултата, който е получен от Photon Map, да може да се комбинира с Path Tracing и така нататък. И в момента, в който се опитах да го направя това нещо, нещата просто приключих. Защо? Ами, оказа се, че колкото и много да си приличат тия алгоритми, ако ние всъщност ги хванем и ги разгледаме, ще видим, че те са изградени от много идентични частици. Тяхното ДНК като код много си прилича. Обаче изведнъж се оказва нещо гадно. Ми те, колкото и да си приличат, много трудно могат да се комбинират. И особено пък ако си написал някаква монолитна система, тогава нещата стават още по-гадни. Някъде около 2006 започнах да водя избираема дисциплина в Лоудивския университет, пак по Ray Tracing, и забелязах, че също нещо се случва при моите студенти. Започва да пишат монолитна система и по някое време започва да се губи връзката между нещата, как се случват в частите на системата. Съответно, аз исках да оправя това нещо и тук започна едно 9 годишно приключение, в което ще борим Ray Tracing дракони, ще спасяваме GI принцеси и така. Съответно, първата ми реакция беше, няма ли нещо такова, направено вече? И съответно се опърнах към PBRT, който е един вид стандарт при отворените рендери. Много се използва, било като fork, било като чисто идейна основа. Той е изграден от плъгини, което е много готино. Що? Ами защото позволява ти да се концентрираш върху една част от системата и по този начин да видиш какви са връзките с останалите части. Хората са го направили за нас. И другото готино нещо е, че тя идва с няколко реализирани, вече готови GI алгоритъма. И на пръв поглед изглеждаш, че това ще ми реши всички проблеми. Ползвам PBRT и там нещата приключват. Да, ама не. Оказва се, че осветяването в PBRT изобщо не е толкова плъгавал, колкото на мен ми се иска. Също така, след като аз седна и напиша плагина, нещата там не приключват, ами трябва да го опиша в някакъв техен език,
който те използват за сцена, използват за конфигурации и така нататък. И общо взето да вкарам плагина, неговите пропъртите в техния език и парсър, се оказа доста по-трудно и ми причини повече бели коси, отколкото писането на самия плагин. И най-накрая се оказа, че всъщност PBRT не може да комбинира J-алгоритми. И какво всъщност ме издразни най-много, аз опитах да имплементирам Irradiance Map, някакъв читав Irradiance Map, който работи на няколко паса при изображението, за да може да получи по-готини резултати. И се оказа, че PBRT не може да го направи. Ако искам да вкарам пасове там, ще трябва да се прекомпилирам ядрото, което е супер гадно. И според мен проблема е, че текущите плагин системи просто не струват. Защо? Ами първо, повечето от тях изискват добавяне на някакви специални функции в кода. Да опишем някакви импорти, експорти и така нататък, за да може плагин системата да загрее, че всъщност кода, който сме писали ние, е плагин. Кофти. Искат, както PBRT, след като го направим, да го опишем в техния език, или пък не дай се боже някакъв XML, и да почнем да правим някакви неща. Защо, нали боже, аз пиша плагин, защо ме карате да правя някакви други работи покрай това нещо? И повечето пъти са твърде негъвкави. Доста конкретно са написани, както в случая в PBRT. В момента, в който аз поисках да направя пасове, нещата приключиха до там. И другия проблем според мен е, че всичко това е направено твърде сложно. А писането на софтуер трябва да е забавно, нали така? Трябва да се забавляваме докато девелопваме. Затова седнах и започнах да мисля какво всъщност искам аз от една рендър система. Искам тя да е плагин базирана, за да може много видимо да може да имплементираме нещата и да знаем те къде стоят точно в тази система. Да няма никакво объркване. Исках лесно с тия плагини да мога да комбинирам различни GI алгоритми или не само GI алгоритми, ако мога да си комбинирам различни видове рендери с тия плагини, ще е още по-добре. И исках използването на плагин да не изисква никаква намеса от моя страна. Пиша плагина, кодирам му логиката и това е. И исках една четвърта точка. Всичко това да бъде забавно. Мен да ми е кеф, аз когато седна да правя този рендър, да се забавлявам. Исках това всичкото да е като лего. Малките плагинчета да са като купченца, които мога да си нареждам едно с друго и да имплементирам някакъв известен алгоритъм. Да имплементирам някакъв по-добър алгоритъм от това. Да седна и да си подобря подобрения алгоритъм. И през последната една година работих здраво в тая посока и мисля, че имам решение на всички тези въпроси. Решението се казва Ray Tracer. Знам, това е работно заглавие за момента. Ray Tracer според мен е нещото, което ще направи писането на рендери отново забавно. Накратко, какво е Ray Tracer? Ray Tracer е девелопърска рендър платформа. Значи тя е направена от девелопъри за девелопъри. Изградени от плагини, позволява да комбинираме GI алгоритми, предполагам се очуди си току-що, и е интегриран с Blender, за да може да си правим някакви готини сцени. Аз мога да ви говоря много още какво е Ray Tracer, но по-добре да ви покажа. Така, както казах, той е интегриран с Blender и поддържа всичките блендърски геометрии, камери, светлини, небета. Имаме си собствен материал, който расте всеки ден. И в момента, в който ние си измоделираме сцената и сметнем, че сме готови, може да се експортнем в нашия много готин Ray Tracer Scene формат. Така, какво представлява самия Ray Tracer? Гадна работа е това Visual Studio-то. Самия Ray Tracer представлява една купчина от плагини. Ето такива много малки класове.
които позволяват... Това мога ли да го махна? Не мога. Да не се спра към тази. Ей! Така... И как аз ще използвам тия плагини, за да си направя съответно моя рендър. Нали, примерно почвам, сядам и започвам да кодирам някакви работи. Ими не. Пускам си много готиния редактор на плагини. Единственото, което трябва да му кажем е къде се намират нашите плагини. Хоп, автоматично тия плагини се заредиха в плагин лайбрарито и са готови за използване. Как да се направим в момента някакъв малък Ray Tracer, примерно такъв, който работи само с директно осветяване. Ами, ще започна с Node Start. Той, ще му дам някакъв по-готин цвят, така да го отличаваме. Той трябва да стартира някакъв рендерър. Съответно, ще си довлача рендерър. И какво ще направя? Ще хвана и ще ги свържа. Този рендерър трябва да пусне някакъв рендър таск, който в повечето случаи ще трябва да работи върху изображението. Аз ще искам да го рендвам това изображение с бъкети. Затова ще си хвърля Image Sampler Bucket. Image Sampler Buckets пък работи. Ще да кажа, виждате ли, обаче на тази резолюция избожда очи. Той иска Pixel Sampler. Някой, който да пусне лъч през един пиксел. Съответно аз идвам и си намирам Pixel Sampler. Оказва се, че имам два. Единия ще ми пусне Anti-Aliasing. В случая аз не искам и затова ще си пусна такъв, който пуска само един лъч през пиксел. Добре. Стартирахме рендера. Разделихме си изображението на бъките и пуснахме лъч. Какво ще стане обаче, когато този лъч удари повърхност? Ами, за да изконтролираме какво ще стане, ще дойдем и ще си пуснем Node Surface. Той се активира всеки път и на него ще му дам някакъв готин цвят, или поне по-готин от силото. Той се активира всеки път, когато лъч удари повърхност. Там се казва какво да прави. Той работи с някакъв интегратор. Затова ще си довлача един интегратор, който, и ще си го свържа, разбира се, какво казва, че иска Direct Light интегратор, под интегратор и Specular под интегратор, който един ще присметне, ще мине при всички лампи в сцената, ще присметне директното осветяване, другия ще присметне, ако има някакви прозрачности или отражения. Ами, хайде да си ги намерим. Direct Light и Specular. Така, вижте, като избира плагин, неговите пропъртита ми се появяват тук в дясно, в Property Inspector. И този конкретно Direct Light плагин може да му кажем с колко точно сампъла за светлина да използва, за да направи нашето изображение. В случая ще му кажа да използва някакви 10 сампъла и така. Значи, пуснахме рендър. Казахме какво да прави, когато удари повърхност. Какво остана? Ами да му кажем коя е сцената, която ще използва. Сега ще изрендим това прасенце, което видяхме в блендера. И кой ще е трейсерът, чието плагини ще се използват. И остана само да му кажа рендер. Е, на тази резолюция ще е малко кофти. Оп, но все пак нашата прасюга започна да се появява. Вижте как отдолу е доста тъмничко нашето прасенце, защото милото си няма глобално осветяване. Вижте колко яко всъщност. Пуснах няколко нода и хоп, те ми направиха рендер. Как да си пусна аз глобално осветяване върху този рендер? Ами, ще си заредя вече готова конфигурация, която имплементира и Radiance Map. Какво е интересното при нея? Ами вижте, е този Render Path Manager. Той може да контролира
колко паса всъщност аз мога да направя през моето изображение или през каквото всъщност искам. Той може да ми контролира workflow-а на цялото приложение. В момента ще направя един кешинг пас, който ще се извърти три пъти. И един beauty пас, който ще се извърти само веднъж. Кеширащите пасове ще бъдат иерархични. Ще разделят иерархично изображението, за да могат да рефайнат GI върху него. А финалният пас пак ще бъде с бъките. Понеже имплементира Irradiance Map, те се възползват от Irradiance Map Storage. Значи това е едно плагинче, което запазва всички сампали в Irradiance Map. Другото интересно нещо е този Integrator Maneuver, който, както му подсказва името, може да приеме произволен брой по-малки интегратори. И, в зависимост от някаква конфигурация, всеки от тия интегратори ще се пусне и ще работи в точното време, което трябва, което му е необходимо. В този интегратор Maneuver аз мога да добавям произволен брой под интегратори, които в момента не ми трябват. Хайде да видим какво ще стане, ако го пусна върху нашото прасенце. В момента зарежда сцената и започва. Това е първи пас. Там, където има зелени точки, това са кеширани Irradiance сампали. Значи това е последният, трети, финален Irradiance пас. И това е нашето прасенце с глобално осветяване. Вижте какво е готино и пухкало с един готин бъмп мал върху него. И отново... Мога ли да го разкарам това нещо? Не. Няма значение. Вижте как под прасенцето леко подсветна. Тук под дупето му стана червенко. Така, и както и под ушичките. В системата има имплементирани много плагини. За съжаление, аз не мога да ви ги покажа всичките в една демонстрация. Само ще ви кажа, че освен Pass Manager, има плагин, който имплементира така наречения Distributed Ray Tracing, който разбива задачата на много различни машини и я хвърля и те я изпълняват, който пак работи без никаква програмистка намеса. И някои от малките интегратори за експеримента бяха направени на OpenCL да работят на GPU. Така че рендера е доста, работи в доста нехомогенна среда, което е супер яко. Аз до сега не съм виждал отворен рендер, който да може да прави всичките тези неща. Да е толкова гъвкав. Така... Понеже гледането на код ме измори, искам да ви покажа няколко готини рендера, които са правени с Ray Tracer. Кодово име Ray Tracer. Така известната сцена пожарникари се черпат с кола. Една виличка на остров Санторини, преди да изложим някакви текстури. Значи това в момента е само глобално осветяване с небе и слънце. И някакви камъни. С Irradiance пак. Да. И две столчета с Depth of Field. Някакво сценично осветление и така нататък. Готина си, нали? Така. Сега ще надникнем под капака да видим как се случват всички тия готини неща. Пак има, Ray Tracer има много какво да се разказва за него под капака. Сега ще ви покажа и ще ви разкажа само за три основни негови качества. Първото е плагин парсера. Казахме в началото, че искаме плагините да работят веднага след като ги накодим, без да е нужно да им правим каквото и да е. Да работят с едно щракване на пръст. И всичко това да става прозрачно за нас. Плагин парсера е този, който в
системата прави това възможно. Той хваща сорса на плагина, прави си неговата магия и бум, той е готов конфигурационен ноут, който може да използва. Как се случва всъщност това и как ние може да направим един клас плагин? За да направим един клас плагин, това, което трябва да добавим единствено към него, е да го анотираме с анотацията rt-plugin. Пропуснах да ви кажа, че ядрото на цялата система е на C-Sharp и това, което гледаме в момента, е някакъв шарпски код. Та, за да го направим плагин, единственото, което трябва да направим, е да го анотираме с rt-plugin. За да може все пак тази система да знае кой от всичките класове там в тази система, защото те не са един и два, става за плъгване някъде. Оттам нататък, тя автоматично парсва всички наследени плъгъбъл интерфейси и ги поставя като входни точки на нашия ноут. Всичко, от което този плъгин зависи, за да се свърши работата, което в общия случай са някакви други плъгини, отива като параметър на конструктора на нашия плъгин. И всички публични пропъртите на този клас отново се парсват и стават видими в Property инспектора в дясно. И вижте колко е готино това всъщност. Ние си кодим, както си кодим по принцип. Нищо не се изисква от нас. Плагин системата го прави автоматично. Вместо нас. Колко яко е това? Второто нещо, за което искам да ви кажа, е как ние ще комбинираме J алгоритми. Ами, за комбинацията съм използвал модерните напоследък Light Path Expression-и, които между другото не съм видял до тук никой друг да използва за комбиниране на J алгоритми. Използват ги да вадат слоеви от изображения, така нататък за постпроцесинг. За първи път използваме Light Path Expression да комбинираме J алгоритъм. Какво ни помага това нещо? Ами, само с използването на няколко прости команди и подреждането ми на един готен експрешън, аз мога да кажа на кой точно под интегратор, кога да се включи, какво точно да използва и коя част от светлинния път той може да интегрира, за да получи по-готино изображение, по-бързо, с по-малко артефакти. Яко е... Това са няколко примерни изображения, които са вадени с различни настройки. Значи, всяка настройка всъщност е нов рендер. В зависимост от това ние как си свържим плагинчетата, ние ще получим чисто нов рендер. Значи, това са някакви настройки, които представят някакви класически алгоритми, за които сме чували. И вижте как всеки дава различна по качество картинка и самото време не се вижда, обаче има значителна разлика във времето. Някои работят по-бързо, други работят по-бавно, едни дават по-готина картинка, други дават по-шумна картинка и така нататък. Комбинацията между тях не дава по-готини изображения. Третото нещо, за което искам да ви говоря днес, е source кода като модел. Какво искам да кажа под source код като модел? Ами при мен всичко е source код. Цялата система си знае за source кода, знае за самата себе си и когато ѝ е нужно, си компилира някаква нейна част, за да може да работи. Даже самата сцена е source. Това в момента гледаме сцената с прасенцето, както е експортната от Blender. Това е Python, който използва API на RayTracer, който е публично експознат. И даже зареждача на мешове е имплементиран в самата сцена. Колко яко. Сцената се зарежда сама себе си. Така мога за отрицателно време да си напиша нова сцена, която зарежда нов вид мешове и така нататък. И какво проистича от source кода като модел? Първо, спасяваме девелопърския свят от всякакви нови езици и всякакви нови парсери. На девелопър, поне на девелопърите като мен, им стигат тия езици, които имат до момента, за да работят добре с тях.
Съгласен съм, че за някакви други цели може да има нужда, но това, което съществува в момента, ми е напълно достатъчно. Защо трябва да измислям поредния език, с който някой трябва да свиква? Нали, някакъв си мой език. Стига с това. Второ, системата може да се оптимизира сама. Как ще стане това нещо? Ами, компилаторите го правят от някакви десетки години. Те хващат, разчепатват целия код и започват да правят оптимизации върху него. Само че компилаторите не знаят дали в момента работят върху счетоводна система или върху рендър система. И затова те си правят някакви техници general оптимизации, които са добри, обаче в общия случай може да не са толкова добри за нашата система. И по този начин, след като цялата система включава и данните и сцената, е един голям source код, самата система може да хване и с знания от специфичния домен, в случая, нали, Ray Tracing домейна, може така да оптимизира, да примахне ненужните плагини, да види това, което сме заредили в момента в сцената, използвали на 100% всичко, което има в системата и така нататък, да го примахне и да улесни живота на компилатора много след това. И по този начин, пак автоматично или до някаква степен автоматично, все пак някой трябва да я научи тази система, може да получаваме все по-бързи и по-бързи рендери. Независимо кога сме си писали нашия плагин. И трето, може да се изпълни на който искаме изпълнител, стига да имаме компилатор за него. Както е, може да я изпълним примерно на GPU, ако я компилираме за GPU, на CPU, на телефон, ако компилираме за ARM процесор и така нататък. В момента правим експеримент да приведем автоматично отново цялата система и с всички нейни плагини на OpenCL, за да може да върви абсолютно всичко на GPU. Мога да ви говоря много по тази тема, само че няма да го направя в тази презентация. Вместо това, ми се иска да видим колко лесно всъщност е да си напишеш плагин за тази система. И ви предлагам да си напишем един много бърз Ambient Occlusion плагин, който ще работи последния начин. Когато два обекта в сцената са под някакъв threshold, тия точки ще стават по-тъмнички. Подготвил съм една заготовка на клас, който се казва Integrator Ambient. И сега да видим колко бързо, някой иска ли да засича, колко бързо може да го превърнем в плагин. Старт. Първо казахме, че трябва да го анотираме с Arte плагин. Системата вече знае за него. След това той ще бъде интегратор, съответно ще наследи А-интегратор. Ще помоля Visual Studio-то да не ми се сърди така. Добре. Visual Studio-то да си гледа работата. Започваме да имплементираме нещата, които ни трябват. Какво ще ни трябва? Първо ще ни трябват две пропъртита. Едното ще е колко лъча ще искаме този Ambient Occlusion да използва. Те ще са публични. Race Count ще го кръста. И ще му оставя някакви дефолтни сетери и гетери. И следващото нещо ще бъде double и ще е максималната дистанция, на която ще работи този Radiance Map, само ми е в главата, ще работи този Ambient Occlusion. Така. Ще си направя и един конструктор, който да ми конструира. Понеже Ambient Occlusion ще модулира резултата на някакъв друг плагин, ние ще трябва да му подадем. Този плагин също ще е интегратор. И аз ще се окръсти с интегратор.
Съответно ще си го обявя отдолу. И той ще е member. Така. И сега остана да имплементираме всъщност важната функция, която е Illuminate, която всъщност прави, това прави един интегратор, той иллюминира някакви неща. Така. И за да не губим време, ще използвам снипет, който ми пуска много лъчи. Който прави следното нещо. Първо създава лъч, после започва да пуска лъчи до дадена бройка, в случая тя ще е race count. Намисля си две случайни числа и ги използва да вземе някаква произволна посока в пространството. След това използва този лъч, обвива го в контекст и казва на трейсера да го трейсне. И ако той е улучил нещо, тогава, ако пък това улученото е на по-малко разстояние от max distance, тогава в някаква променлива ще си натрупваме какво всъщност сме улучили. Ще се кръстя AO фактор, примерно. И всеки път в нея ще си натрупвам единичка за улучил лъч. Трябва да си обявя. След като приключи всичко това нещо, ще е хубаво този AO фактор да го нормализирам, като го разделя на бройката лъчи, които сме проследили. И най-накрая ще трябва да извикам реалния интегратор да си свърши работа. На него ще му подам оригиналния контекст, в който да пресмята, и BRDF-а, който е пристигнал. И след това ще го умножа по 1 минус AO факторът. Що е 1 минус? Ами, защото искаме колкото повече лъча улучват, толкова по-тъмно да става, толкова повече да отива към му. Така. Оп. И какво трябва да направя сега? Еми, ще си го билна. Хей! Какво каза? Думато Implement Interface Member. Ами, хайде имплементирай го този интерфейс мембър. Rebuild all succeeded. Visual Studio-то е върха. Така. Стартирам си нашия много готин Node редактор. И ще видим какво е станало. Хей! Да, извинявам се. Трябва първо да кажа, все пак нали не е толкова умно, че да знае, нали, като компилирам, какво точно всъщност искам да го компилирам, трябва да го заредя. Ambient, ето го нашия интегратор, който току-що направихме. Сега ще се заредя и Radiance Map от преди малко. На тази резолюция изглежда доста по-добре. И ще си задам някаква сцена, с която ще си тестваме Ambient Occlusion. Първо ще го пуснем без, да видим какво ще се случи. Пак Rendway Radiance Map, имаме само едно небе и няколко лампи. Не е зле. Сега ще видим какво всъщност ние сме направили. За целта ще хвана, ще си дръпна нашия Ambient Occlusion и ще го свържа между интегратор MainUber и
този, който интерполира и радианс. Значи там, където интерполирам и радианс, ще се появи ambient occlusion. Преди да го пусна, ще го настроя, ще му кажа да използва 10 лъча и максималната дистанция примерно ще е 0,3. Да видим какво ще се получи. Так, пресмятай радианс. Нещо го счупихме. Ай! Ами да. Като разчитаме на машинка да ни върши работата. Така. Зареждаме си конфигурацията. Пускаме си интегратор Ambient и си го свързваме. Не забравяме да си сложим настройките десетично, не бинарно. И пак казваме кое ще се изрендва. Сега пускаме. А, вижте как се появи нашия Ambient Occlusion. Е тук по ъгълчетата. Вече стана доста по-видимо там. Ами така. Пак ще направя кратка ретроспекция на целите, които си поставяхме в началото на тази презентация. Искаме да имаме плагин базирана рендър система. Мисля, че имаме плагин базирана рендър система. Искахме лесно да може да комбинираме различни подходи за пресмятане на осветяването. Мисля, че имаме много повече от това. И искахме използването на плагин да не изисква никаква програмистка намеса. Както видяхме, не искаме да изисква намеса и от Visual Studio. Мисля, че и това е изпълнено. Съответно, моето желание е Core, основната част от този Ray Tracer, да стане open source, отворена през следващата една година. Не мога да се ангажирам с конкретен срок, защото това е обвързано с много неща, които трябва да се случат по този път. Но аз искам това нещо да може да достигне до всички, до вас. Не знам дали съм успял да ви предам от тая енергия, която имах докато го правя и сега докато го използвам. Значи откакто стана готово, аз не съм представял да си играя, да си правя конфигурации и да пробвам различни неща. Искам това нещо да го правим всички заедно. И според мен това е един от начините, по които това ще стане, да може да пишем плагини, повече плагини, да пробваме повече GI алгоритми. И тук е слайда, в който ще ви помоля да ме последвате. Разбира се, може да ме последвате и в Twitter, за да разберете какво се случва, кога това нещо ще стане open source, какъв нов development става с него и така нататък. Но аз искам да ме последвате заедно да пишем плагини, това нещо да става все по-голямо, да се разраства, защото тогава всъщност ще се види каква му е неговата сила. Тогава ще видим какви нови алгоритми ще се появят. Ще се появят някакви хибриди. Те ще са по-готини от тия, които съществуват. Ще са по-бързи, ще вадат по-готини картинки, по-яки неща. И затова искам от вас да ме последвате в този път. Значи това в момента, което започнахме днес, е само едно начало на един път, който ще последва. И аз мисля, че ще бъде много яко, много готино. Искам всички да сме заедно. И ви благодаря за това, че бяхте тук и станахте част от нещо, което ще продължи да се случва в бъдеще време. Благодаря ви! Не знам как се движим с времето, май изядахме времето на следващия лектор с мъничко. Ако имате някакви въпроси, целият ден ще съм наоколо и в почивки.
Ако пък някой има бърз въпрос, може да опитаме сега да направим нещо. Да? Има, да. Значи има плъгин, който реализира Progressive Refinement върху изображението и него може да го използваме с всички други малки плъгини. Примерно, ако го свържим с плъгин, който реализира част от Path Tracing, може да имаме Progressive Path Tracing върху цялото нещо. Да? Кой компилатор използваш? Спомена, че производствената част перформанса Ами в момента използвам дефолтния Microsoft-ски Sharp компилатор, за да може да прави всички тези неща. И Iron Python, за да може да компилира другата част от кода, която е сцена. Който не знам дали Microsoft пак имат нещо общо с него. Да? Въпросът е добър. Значи, много хора след като разбраха, че аз правя трейсера на C-Sharp, казаха ми, ти му режеш краката. Както видяхте, той не е бавен отдолу, значи, при него всичко е модулно. Васко после ще говори за ускоряване на трейсери с различни дървовидни структури. В момента използвам Intel Embry, за да може, което не е шарпско, което може да ускори, то всъщност ускорява самия рендеринг. Така че, част от нещата, които трябва да са бързи, реално не са Sharp, но ядрото на самата система е Sharp, защото тя много лесно позволява да си правим рефлекшени върху кода и ми спестява... Да, същото нещо може да го направим и на C++, само че ще трябва да имаме някакъв готин компилатор, който ни дава достъп до вътрешностите. Да, в случая. Така че C-Sharp беше използван единствено с цел пестене на време за момента. Трябва да видим с какво ще го сравним като перформанс. Според мен като перформанс е много яко. Да? Примерно, аз не също сте на редвана с автоагрегатори, някой друг, примерно с двери или някои от другите коми. Това е подвеждаш въпрос така. Може да се пиша. Значи, в принцип, той каза, че неговото Ray Tracing ядро е базирано на Embry. Ядрото на V-Ray за Ray Tracing също може да се базира на Embry, тогава скоростта ще е еднаква. Разлика ще ходи в скоростта на шейдинга. Mm-hmm. Ако ползваш тази бялата сцена с видеото, скоростта трябва да е еднаква. Да, в интерес на истината при... се върнем... При ето тази сцена, V-Ray я вади на... Това е 800 по 600, той я вади за 46 секунди, моят трейсър я вади за 50 секунди, нещо от този сорт. Само че това много зависи. Ако имаме по-сложен шейдинг от този, V-Ray, разбира се, ще излезе с много гърди напред. Да, в случай тежкото е шейдинга, че да. Шейдинга е на C-Sharp и той ще би заплачва нещата, ако има тежък шейдинг. Ако е само Ray Tracing, то отзаде ще един случай, както каза Intel Embry. Разлика няма. Ами, да ходим да пием кафета, чао.